старозагърският митрополит Киприан отслужи на седмата неделя след Петдесетница божествена света литургия в храма Свети Йоан Рилски Чудотворец, известен като потопената църква в язовир Жребчево. Тя се намирала в центъра на село Запълня, което при изграждането на язовира е било потопено през 1965 година, а жителите са били изселени. За селото напомнят само стените на храма, който през по-голямата част от годината е потопен в язовира. Това е първата литургия, отслужена след повече от 50 години. Обета, който дах пред себе си и пред Стоян Рилски, е, че всяка година на този ден, или всяка седма неделя след Петдесетница, ние ще служим и ста божествена литургия в този прекрасен храм, който става спомен на нашата вяра, на нашата българщина, съхранена през вековете. Стотици християни присъстваха на църковната служба и се помолиха за здраве и благоденствие. Помолих се за здраве, за щастие на мен, на цялото ми семейство, на всички мои роднини. За здравето на всички мои приятели, които са живи, и Бог да прости тези, които са починали. Някак си човек се чувства удовлетворен, някак си се чувства успокоен след като дойде тук. Трябва да имам и вяра. Щом това нещо се е запазило толкова години, значи трябва да бъдем българи. Живи и здрави. Останете се със здрави. От 2017 година е открита дарителска сметка, за да бъде възстановена църквата Свети Йоан Рилски Чудотворец.